Здрасти хора, днес ще пием драга. Това е Драган евента и ще вземете приятела, тъй като почти имам вече шапката на 10 до половина и това е моят старт. Всичко ще го дам 14-ница, може би същото, но това е по-добро да бъде. И хайде да започваме. Да, какво ще прави след това. Ти какво ме сваля? Ти пича. Уй. Не съм защита за 401, което го имам. Олале! Не съм с този щит, иначе защо е с този щит не умирам по принцип. О, супер! И да, това ще... това ще отмене. Половина стъмха. Това няма нищо за мятане. И да. Довиждане. И да се хареса. По принцип на Драган, когато смисъл аз играх с това, който порче е 25 лева, това че Корочан, а иначе ако играх с щита, ще тя да му блоквам ударите и нямаше да ума. Това по принцип не си умирам на Драгана, но теста. Нещо. Довиждане.